Днес ще снимам на Minecraft, това е моят сървър. Значи, имам сетията диаманта. Добре. Всъщност, да. Това е мина. Тук е моят етаж. Всъщност, ако сте гледали Даниел Channel YouTube, в смисъл YouTube, съкратено от YouTube, ако се гледа вече неговия клип, той е снимал вече и той направи къщата, той е на етаж и това е моя етаж, това е неговия. Тук не знам що е направил две врати към терасата му. Както виждате, ние вече сме много различни с камера кинка и чатната и вече чакна. Така, ще лягам и да, с броня съм също на рибата. О да.